И здравейте, драги дами и господа, аз съм мистер Дедпул и днес ще играем, по-точно ще говорим за рождения ден на Street Fighter. Да, точно така, днес Street Fighter на 1 февруари има рожден ден, което е много яко. Да му честитим рождения ден в коментарите. И честит рожден ден Street Fighter, да си жив и здрав и да стигнеш колкото си иска, да стигнеш 1 милион абоната. И днес той ни черпи в училище. После какво? Просто исках да му честитя този рожден ден. Извинявайте, че ще бъде кратък този клип, но все пак е в чест на Street Fighter. И още веднъж да му честитим рождения ден. И ще се радвам да спамите в коментарите в канала на Street Fighter честит рожден ден. И много ще ви бъда благодарен ако го направите това. И аз бях мистер Дедпул. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и за на Street Fighter, за да не изпускате клип от нас. И до следващото видео. Бай бай!